Здравейте, вие сте с влог номер 4, приключенията на Ваньо. Аз съм Иван Митрев и днес сме на Драгоманското блато. Здравейте! Днес сме тръгнали към Драгоман. Почти стигнахме, не тук съседите да снимаме. Битака сме отново, мадафака. Днеска нямаме абсолютно никакъв план, не знам какво ще говоря, какво ще обяснявам. Сигурно ще снимаме тия интересни мощите, които са на Драгоманското блато. Малко да ви разкажа за Драгоманското блато. Има много птички там, над 100 птици има. Защитена местност. Красиво е там, не мога да кажа, че не е красиво. Има планини за катерене, каквото ви дойде на къла. Пътя до там е отвратителен, след като слезете от главния път. Така днеска е много зле, не знам какъв влог ще излезе, той че му се снима. Даже не му се занимава, с първи път не ми прави забележка за нищо, което е... Ево! Намерихме Костенурка. Така паркирахме, така е видя от 100 км, като има орлов поглед. В момента бяга обаче. Бяга от нас, защото е страх. Тук е за снимане на птички. Аз така си знаех, ама викам, май ще да направим някой друг пейзаж. Тук има интересни, малко по-късно обаче слънцето трябва да се скрие, ще пробваме някой друг пейзаж тук с тия дългите, които ги виждате с тия мощчета. Но като цяло не ни хареса мястото, не е най-доброто за снимане. Мисля, че можеше да се погрижим по-добре тази седмица, но никаквата подготовка до тук води. Така на мисия, понеже аз съм дебел, пратихме него да види дали отгоре се отваря, знам аз изобщо да се качвам. Така че притесняваш ма. Отключи ли го? Лекта. Как беше заключено? Я кажи, заслужава ли се отгоре да се качи? Има ли гледка? Върши малко на катерчко вътре. Тея. Так мога нещо да те изде вътре. Тук в момента имаме един много як канал, който може би някой друг драматичен облак ще да е по-добре, но за съжаление небето ни е абсолютно плоско. Ще направим 3 кадъра, един с по-светъл, един по-тъмен и един нормален. Пускам. Всички настройки обещавам, че ще ви ги пиша под снимките. Ето направихме 3 кадъра. Като цяло днес небето няма нищо интересно, затова може би пейзажите няма да станат добри. Също така и локацията ни не е най-перфектната в момента за пейзаж. Може би на есен ще е много по-интересна. Също така ще е перфектна за портретна фотография. Особено на есен, тук с една мацка, една светкавица, въпреки че е малко тясно. Ще станат идеални снимки, но днеска просто ще поснимаме, ще ви пуснем някоя снимка. Направихме също много интересни снимки с Митака за Инстаграм, които ще пуснем. Също така, когато се занимавате с фотография, не очаквайте всеки път, като отидете някъде да имате перфектни кадри. Някой път е по-хубаво да оставите, да пиете една бира, да се почините, да се поразходите. Лично аз това бих ви препоръчал, ако деня не е за снимане. Sometimes win, sometimes lose. Я виждам горе какво предлагат. Опасни катерения, част първа. Това е наблюдателницата за птици. По принцип на wildlife фотографите или за хората, които ще снимат животни, тук ще им хареса много.
С един дългофокусен обектив видяхме супер много. Тук има над 100 вида птици. И мисля, че ако стоят и почакат в тръстиката малко, но може би трябва бутуш да се нагаза, защото не видях няколко чапли, мисля, че се наричат. Но трябваше да се нагазва във водата, за да могат да се снимат. Понеже тръстиката пречи. Но може би са ни гумени бутуши, ще стане перфектно така. Така се прибираме победени от днешната локация. Мястото е хубаво, но не за снимки. Мястото е хубаво за разходка. Че е хубаво сигурно за снимки, когато стане есен. Тогава пак ще се върнем с модел, готин при това и ще направим малко снимки. А сега отивам, се прибираме с подвити опашки и аре да не казвам тъп, ама не чак толкова уникален влог. Благодаря ви, че гледахте това видео. Дайте палец, сабскрайбнете, защото ще имаме още много по-добри видеа. Сабскрайбнете към страницата на Митака, защото без него това видео няма как да го има, казвам за пореден път. Вижте, той също прави доста интересни неща, има много яки проекти, които ще започне. Благодаря ви, обичам ви, гледайте, не се изгубите или да не ви изде мечка. Така се работа.